Окей. Убили го. Удели го, да. Догата отпред още един е свален. Да. Ооо, четвърти. Има още един, дойде! Не го виждам, бе, братле. Ето тук е долу. Keep the heads down, keep firing. We need medics up here. We've got a medic. Yeah. Гого, още един, аз излиза на пътя! Легай долу. Скара първо. Опа, Гого, още двама! Аз съм лекуван. Няма лекуват в момента. Отпред на пътя са. Остана още един. Добре, знаме, че си рикошет. Майка му да иба. Ама се усети. Ай, че Беркута ме поведе по точка. Моля се малко по-бързо. Добре. Уж беше миротворец, а? Давайте, разберем се с думи. Има един под скалата! Ония, Под скалата има един! ония, що не е маркирано. Явно няма лента. Нищо, соли го. Под скалата, от другата страна на пътя. Тук. Don't worry. Don't worry, man. Yeah. Don't worry. Bring. Oh, right there, right in front of you. Точно срещу тебе. Hey, Беркут. 5 meters straight ahead. Right in front of you. He's hit! Don't shoot at him, he's hit! My friends, raise your gun up! Okay. High. Как разбираш, майка ти, как разбираш? Иначе не There's разбираш, one нали? more left, Thank you. just in front of the rock. Yeah. Be careful.